чух силен глас от престола, който казваше: ето, скинията на Бога е с човеците. Той ще обитава с тях, те ще бъдат Негов народ. И сам Бог ще бъде с тях, техен Бог. Той ще обърше всяка сълза от очите им и смърт няма да има вече. Нито ще има вече жалеене, нито плач, нито болка, защото предишното премина. Аз съм Алфа и Омега, началото и краят. На жадния ще дам даров от извора на водата на живота. Който побеждава, ще наследи тези неща. Аз ще му бъда Бог и той ще ми бъде син. Добрата молитва и текст учителя музика Петър Ганев изпълняват Пламен Бейков и Пламена Легинка.